Знаете ли как се нарича замразяването на яйцеклетки, сперматозоиди и ембриони? Здравейте! Казвам се Надя Петрова и съм ембриолог в инвитро АГ Медицински център Димитров. Днес ще си поговорим за криоконсервацията. Какво представлява тя? Това е замразяване на биологичен материал с цел бъдещо използване. Така можем да запазим сперматозоиди, яйцеклетки, ембриони. Кога замразяваме сперматозоиди? Понякога мъжът пътува често и може да не успее да присъства по време на процедурата. Също така, за съжаление, могат да бъдат открити някои заболявания, чието лечение може да наруши репродуктивните функции на мъжа. Като например химиолъчетерапия, оперативни интервенции. Сперматозоиди замразяваме и при донорство. Яйцеклетки можем да замразим, когато при жената бъде открито някакво злокачествено заболяване, чието лечение би нарушило нейните репродуктивни способности, като това е така наречената фертилна застраховка при жената. Кога се налага да замразим ембриони? Ембриони замразяваме, когато в инвитро процедурата бъдат получени много на брой качествени зиготи. Тогава ние не можем да трансферираме прекалено много, тъй като има риск от многоплодна бременност и последващи осложнения. Затова индивидуално се преценява колко е оптималният брой за трансфериране. Останалите могат да се замразят и използват в бъдеще. По този начин на жената се спестява бъдеща стимулация, пункция и така нататък. Ембриони съхраняваме и когато поради някаква индикация не можем да направим свеж трансфер. Тогава всички се замразяват и трансферират в подходящо време. За повече информация можете да посетите сайта инвитро АГ Медицински център Димитров през линк Bio.